Аз благодаря на народните представители от ГЕРБ, че днес са тук с нас. Нещо, което е безпрецедентно, аз лично следя от промените на сам как и народните представители, и самите кметове и техните екипи са комуникирали с нашите съграждани, с медиите. Мисля, че няма година, в която кмета и основната политическа партия и коалиция, която са го подкрепили, да има такова осезаемо присъствие тук в града, и то не само за пресконференции, не само за среща с медиите, а реално с едно много осезаемо, буквално ежемесечно присъствие в работата и в решаване на проблемите на нашата община, за което изключително много искам да им благодаря и съм сигурен, че и при следващата година, включително и след предстоящите парламентарни избори, с тях заедно ще продължим много интензивно да работим по всичко това, което сме набелязали като приоритети, по които да се движим до края на мандата. Основното, с което стартира нашия мандат, това беше финансовото стабилизиране и решаване на големия казус, който стоеше пред нас във връзка с огромните задължения, които бяха натрупани през изминалия период, основно кумулиране от санкцията, която община Чирпан имаше от Държавен фонд земеделие за проект за водопроводите на трите села в размер на 21 милиона, плюс натрупаните лихви от 2016 година, приблизително 25 милиона и отгоре. Знаете, заварихме общината с блокирани сметки, това беше първото нещо, което трябваше да решим, и след това да търсим съответното излизане от този голям казус. Какво се е случило за тази една година с помощта на всички тези хора, които виждате до мен? Община Чирпан преди две седмици беше срещани с, преди два месеца последната ни среща с вас, пак на пресконференция, на която обявихме, че сме сключили тристранно споразумение между Министерството на финансите, Министерството на земеделието и Община Чирпан, с която ни се опрощават 80% от задълженията по главницата, която беше малко над 10 милиона, от Министерството на финансите, имайки предвид, че през тази година, през ДДС-та, които трябваше да възстановяваме към изпълнение на обекта за пречиствателна станция, ние успяхме да погасим също допълнително над 2 милиона лева. И към днешна дата, задълженията на общината по главницата към фонд земеделие, ерго към НАП, защото неговите взимания, знаете, от 1 януари тази година са предадени на НАП, ние дължим около 990 хиляди лева от главницата. Така че за една година на практика ние успяхме да погасим приблизително 9 милиона лева от тази главница, и утре, още от сега го казвам като анонс, с господин Христов и с господин Пламен Йорданов сме на среща с министър Ананиев за следващата стъпка, която трябва да извървим, а именно предоставянето на безлихвен кредит в размер на 2 милиона и 200 хиляди лева на община Чирпан, с която да допогасим тези малко над 900 хиляди лева от главницата и около 1 милион и 400 хиляди лева от ДДС-то по тази главница. Така че ние да си изчистим задълженията без лихвите. Второто нещо, което утре ще коментираме, е именно разрешаването от страна на министъра на финансите за изготвянето и подписването на погасителен план с Министерството на земеделието, като принципал на фонд земеделие, за погасяване на тези 4 милиона и половина лихви по главницата. Това е, което успяхме да свършим за 10 месеца. Отделно на тази сесия, както знаете, беше гласуван и изтеглянето на заем през банкова институция за 6 милиона и 200 хиляди, с която да боравим по разплащане една част от него по лихвите. Там ще ни остане около 2 милиона ресурс. И отделно за изпълнение на извънсъдебното споразумение с един от участниците в изпълнението на тези водопроводи. Аз сега няма да се спирам подробно, защото мисля, че на предната пресконференция достатъчно ясно разясних за какво
става въпрос. Това беше основното, с което трябваше да се справим в финансов аспект. Разбира се, спазвайки една изключително строга финансова дисциплина, така че да можем да изпълним и редица ангажименти, които имахме и поехме към нашите съграждани още в началото на мандата. Аз ще се спра съвсем накратко само върху някои от приоритетите, по които работихме, като ви кажа какво сме изпълнили, разбира се, ще ви кажа и какво не сме изпълнили от това, което поехме като ангажимент за първата година. На първо място това е подобряване работа на администрацията и най-вече работа в аспект електронизация на община Чирпан. За мен това беше едно от най-важните неща, защото по време на кампанията това бяха най-многото въпроси и желанията на нашите съграждани, а именно подобряване услугите към гражданите, стила и начина на работа и въобще цялото обезпечаване чисто и софтуерно на общината по изпълнение на тези услуги. За тази година успяхме изцяло да променим центъра за работа и обслужване на нашите граждани, като събрахме всички услуги на едно място, което смятам, че изключително много ги облегчава и ускорява самото изпълнение на услугите. Онова, което трябваше да свършим освен това, е да променим цялостния облик и цялостния имидж на начина на работа на общинската администрация, защото, със съжаление, трябва да кажа, че при всичките ми срещи оставете първата крачка работа с гражданите, работа с институциите, работа с бизнеса. За съжаление, това, което заварих, бе изключително лош имидж на общинската администрация като комуникация с съответните институции, с бизнеса, с НПО-тата. Смятам, че за тази една година вие, медиите, работим пред вас абсолютно открито, сте свидетели за цялостната промяна в стила и начина на работа и на комуникация на общинската администрация. Имаме изцяло нова политика по отношение на общинските предприятия, когато говорим за администрацията. Още взето в последните 20-25 години общинските предприятия я караха на самотек. Без особен контрол от страна на общинския съвет, без особен контрол от страна на общинската администрация. Сега, само за една година, всички вие знаете, направихме една огромна крачка в излизането от една близо 25 годишна сага в участието с определени и то най-атрактивни терени на община Чирпан в комплексния търговски център. Сега вече една голяма част от тези са вече по патримониума на общината, излезнахме от това дружество и още през следващата година ще възложа като инженеринг подготовката за изграждане на нов, закрит, модерен пазар тук, знаете, на мястото на така наречения руски пазар. По съвсем друг начин в момента е организирана работата и на обредни дейности. Там предстоят още няколко промени, още в следващата сесия, които ще настъпят. Предстои ни закриване в следващите месеци. Там също сме в много напреднала фаза на една от кухите фирми, които вече реално не работят, бившата Обелус, която да ни тежи в случая. Така че само за една година ние променихме цяло политиката си към общинските предприятия. Отделно, общинската администрация инициира 10 нови, чисто нови наредби, освен всички от тези, които актуализирахме. И на практика ние почти на 90% подменихме нормативната база, с която работим, съобразявайки с всички нововведения, които са направени на националното законодателство. Кое не свършихме в този аспект? Това, което не успяхме да свършим тази година, е въвеждането на един софтуер между местните данъци и такси и счетоводството. За съжаление, това, което в момента е работено в администрацията, е доста архаично. Работим с доста стар софтуер, който да ни дава единна справка, т.е. аз да имам буквално всеки ден справка какъв ми е прихода, какъв ми е разходът. По начина, по който се е работило до сега, още взето се работи малко насляпо. Ние разходваме, а след 40 дена виждаме какъв ни е приход. Това, което ни предстои през следващата и последващите години с разплащането на заемите и изключената строга финансова дисциплина, ще изисква коренно различен софтуер и работа и комуникация между местни данъци и такси и счетоводство. Все още сме далеч от това, което искам да постигнем като предоставяне на услуги в населените места извън община Чирпан, по което ще работим изключително сериозно през следващата година. Така че основният акцент да бъде максимално подобряване обслужването на гражданите.
инфраструктура. Завършихме успешно големия проект за пречиствателна станция, която в началото на мандата аз заварих с 3 месеца закъснение като изпълнение, след стартирането август месец, на практика заварих 2 гьола. Само за 8 месеца ние успяхме да наваксаме, да влезем в ритъм по нейното изпълнение. Пречиствателната станция само преди 10 дни получи акт 16 от Държавна приемателна комисия и от 1 януари тя ще бъде прехвърлена под управлението на ВИК Стара Загора. Разбира се, имаме още няколко неща, които да свършим. Надявам се, че ще успеем до 31 декември, което между другото е безпрецедентно, защото ако се поинтересувате, в много общини, където са завършени пречиствателните станции, за толкова кратък период след акт 15 да се получи акт 16 и да се прехвърли в управление на ВИК дружество, почти няма. Минимум година, година и половина е времето, в което колегите са го правили в други общини, в една съседна още не е направено повече от 2 години. Което доказа, че екипа, който съм сформирал, може да ръководи сложни европейски проекти. Нещо изключително важно. По инфраструктурата. Обърнахме внимание на четвъртокласната пътна мрежа. Особено в частта просветляване, канавки, маркировки, нещо, което не бе правено с години. Благодарение на съдействието на народните представители, тук се реши един голям проблем с водоснабдяването на село Средно Градище, което поехме като ангажимент още по време на кампанията. Сега това е факт. Там е изготвен сондаж, узаконява се, каптира се и буквално следващите месеци ще бъде допълнително захранено Средно Градище. Байпас бе направено допълнителен нов сондаж и към село Спасово. В момента върви мониторинга дали това е достатъчно като водоснабдяване, а ако не е, напролет ще започне изграждане на допълнителен водопровод от сондаж на село Рубки. Отделихме средства за облагородяване на улица Свобода, Гита, Зетиво и Спасово с фрезован материал, предоставен от областно пътно управление, като бяха насипани улици, които от съществуването ни не са пипани. Осигурени са средства от Министерството на образованието и за стартиране завършването на спортната зала на ПГСС. Кое не изпълнихме? За съжаление, остава голям проблема в четвъртокласния път от село Сларка до село Димитриево. Няма случайни неща, както се казва. Първият голям официален документ, който аз подписах, когато стъпах в длъжност, съвсем целенасочено го направих, е подписването на колективен трудов договор с синдикатите на образованието. Точно преди 30 минути аз подписах новият колективен трудов договор за следващата година. Което аз исках да покажа с този сега точно преди година, а и днес, че образованието ще бъде един от големите и основни акценти в работата на моя екип. И смятам, че през цялата тази година това е видно. Приехме наредба за план приема, която да урегулира и даде спокойствие за план приема, тъй като знаете, че в Черпан, за разлика от големите градове, има недостиг на ученици и в детските градини на децата, и в училищата. С наредбата за план приема това е урегулирано и дава една перспектива за следващите години напред във всяка една образователна институция. Готови сме с стратегията за развитие на образованието за следващите 5 години, която веднага след нова година, за съжаление сега не успяхме да я стартираме, аз имам желание да го направим в края на ноември, но с оглед COVID ситуацията да можем окончателно да я дискутираме с синдикатите и с ръководството на училищата, така че тя да бъде приета януари месец на сесия и да стане основният документ, по който ние се движим в развитието на образованието. Направи се промяна в една добра стиковка с Регионалния инспекторат по образование в ръководството на училищата Св. Кирил Методий в Свобода и в Гита. Така че самото им менажиране да отговаря на критериите на нашите изисквания, на изискванията на МОН, съответно и да имаме директори, които да управляват тези образователни институции, така че да изпълним тази стратегия, която сме се набелязали. Имаме спечелен проект точно във връзка с стратегията за изграждане на детска градина в село Свобода в размер на 2 милиона и половина. Отделяме и ще бъде предложено в новите капиталови разходи за новия бюджет възстановяване работа на детската градина в село Гит. Така че да стабилизираме там училищата, да осигурим достатъчен достъп във връзка с въвеждането в следващата година на задължителното обучение на 4 годишни и 5 годишни в предучилищна възраст,
Така че да не оказваме натиск върху образователните институции тук пък в града. И да можем да стабилизираме училищата в Свобода и в Гито. Защото там са двете населени места, в която имаме приръст на населението. Увеличихме извънкласните форми и ще продължим да увеличаваме бюджета на извънкласните форми в междуучилищния център. Така че да разгърнем максимално витрилото за обхващане на талантливи деца в извънкласни форми, извън тези, по които училищата кандидатстват и получават финансиране от МОН. Не е изпълненото в сферата на образованието. Предстоят ни реформи в ученическите столове. Закъсняхме с създаването и учредяването на младежки общински съвети, толкова структура не просто, която да я слагаме рекламно, че работим с младежите, а нашата идея е действително тази структура да заработи активно в цялостната работа на общината и на дирекция образование. Предстоят ни и структурни реформи в самата дирекция като начин на организация от гледна точка на стратегията, която ще започнем много интензивно да изпълняваме през следващата година. В областта на спорта направихме реформа в футбола. Знаете, аз заварих тук 3 футболни клуба, сега имаме един. В незавидно положение бяха нещата. В момента имаме над 120 деца обхванати в детско-юношеската школа, това, което е нашия голям акцент. Имаме един футболен клуб с ново менеджерско ръководство, с нови спонсори, а мъжкият отбор от предпоследно място миналата година в своята дивизия. Сега сме на 3 точки от първия. Имаме реален шанс да сме втори или трети в крайното класиране. Като голямата ни цел е до края на мандата ние да имаме такава детско-юношеската школа и такава старша възраст, че в края на мандата да атакуваме влизане в В-група. Достатъчно много ресурс и организационен и финансов бе възложени на останалите спортове, включително и новите, каквито са полуездинето. Помогнахме и възстановихме състезанието за бъгита, включително и участието с наше допълнително финансиране на националните състезания на нашите спортисти. Всичко, каквото можахме с наши средства да направим, е да облагородим и да направим едно привлекателно място – градския стадион. Смятам, че успяхме, защото всички вие виждате, че реално то се превърна в едно от най-посещаваните места през това лято. Благодаря на Министерството на културата, защото са ни отпуснати две бройки от музеите. Всъщност щатовете в музея на Яро вече са на държавна издръжка. Имаме договорка, надявам се до година да успеем още две такива държавни бройки да осигурим и за историческия музей, което безкрайно ще ни облегчи в издръжката на културните институции. Както знаете, подновихме и работата по евентуалното завършване на културния дом. Към настоящия момент върви работа на екипа по конструктивното обследване, така че се надявам в следващите месеци да може да идем към следващата крачка, а именно разработването на идеен проект и икономически анализ по отношение на вложенията. Чирпан за първи път участва и на международни туристически изложения. Януари месец се надявам след обсъждане да бъде приета и стратегията за развитието на културата и туризма, която да поставя жалоните на по-нататъчните развития. Не е изпълненото. За съжаление, тази година не ни достигна финансовия ресурс да влезем в археологически обект Карасура. И ако музея тази година има нов директор, всички виждате, има цял нов живот в музея, там бе направен един частичен ремонт. Аз се надявам, че до края на следващата година живот и здраве ще успеем да направим постоянна експозиция. То не успяхме да влезем в археологически обект Карасура, където нещата са трагични. И се надявам, че през тази година с доброволчески акции, с ресурса, който ще задели общината, ще въведем там поне един щогоди приличен вид на този уникален обект. Като, разбира се, продължаваме да работим по плана и за неговото възстановяване. В областта на екологията стартира след нова година спечелния проект за депото за отпадъци. Това, което не се справихме, са нерегламентираните сметища. Аз го казах и на сесия, казвам го сега. Предстои ни изграждане в новия бюджет, предвиждаме площадка за строителни отпадъци, след като рекултивираме сметището, да можем да вървим, защото
повече от 70-75% от отпадъците по нерегламентирани смеси са строителни. Трябва да имаме предвид, че работим в една безпрецедентно различна обстановка от всички останали години назад във времето. Защото с ситуацията, която е с COVID, в момента е променен режима на работа на всички институции, работи се изключително тежко, буквално с часове, не с дни се променят приоритетите и концепциите по отношение на държавния бюджет, по отношение на нашия бюджет. Така че аз искам тук да благодаря на целия си екип за това, че не загубихме темп. Напротив, един нов екип, който трябваше да стиковаме, който трябваше да обучим, нито за момент не се огъна. Имаме и в момента болни, които са от COVID, но работим. И в последните месеци започва да се достига темп и качество на работа, каквито аз очаквам. И то се вижда като резултати от само последните месеци, което ме кара да бъда оптимист, независимо, че за следващата година, ние го коментирахме преди малко с синдикатите, когато подписвах колективния трудов договор на образованието, ни очаква един изключително тежък, изключително рестриктивен бюджет. И в заключение само, по отношение на данъците, които станаха толкова много дискусионни, и с това ще завърша. Още когато стъпвах в длъжност и по време на кампанията, държа да го подчертая това, аз бях достатъчно откровен с всички наши избиратели и жители на общината. В нито един момент не съм си позволил на някой да му обещая, че няма да вдигам данъци или няма да правя тежки реформи. Защото много добре знаех какво заварвам. Така че аз съм бил достатъчно откровен. Зная, че в момента с непопулярните мерки това води за мен изключително и за моя екип изключително много негативи, включително и за партията, която ме е подкрепила и коалицията. Но точно в такива моменти се надявам хората да разбират кои имат визията да свършват нещата, кои имат куража да го правят, защото много по-лесно е в момента аз да бъда добрия, да бъда загрижения. Да, аз съм загрижен, но съм загрижен в дългосрочен план за всички наши съграждани, за нашата община. Но искам да бъда разбран защо предприемаме всички тези непопулярни мерки, които ще продължат. Защото много сектори, да не кажа почти всички в общината, не са пипани от началото на демокрацията. А в тази ситуация, в която финансово се намира общината, те са неизбежни. И пред мен и моя екип има два пъти. Да преглъщаме, да изпиваме тази гореща чаша, горчива чаша с всички тези негативи, които ще натрупаме, но да извървим този път и да направим тези реформи, но след няколко години да сме изправили общината на крака и тя да се развива. Или да бъдем популисти, да бъдем добри, а в същото време общината да затъва. Защото за всички е видно, че община Чирпан изостава и той изостава драстично от общините от нейния ранг и драматично от големите общини. От една страна се създаде много добър екип в общинска администрация, но от друга страна се създаде много добра симбиоза между народните представители, кмета и изпълнителната власт. И точно за това са и тези добри резултати. Защото аз след като обявиха от Министерството на финансите, че подпомагат община Чирпан с 2 милиона лева, веднага заваляха коментари, ами да, това е така, защото всъщност те са управляващи от ГЕРБ, подкрепят кмета. Не, не е така. Общината получи тези средства, както и средствата за детската градина, защото тя си свърши работата и върна доверието в нея. Защото когато няма доверие, както във времето назад се е случвало, виждате, че всъщност подкрепата от страна на изпълнителната власт я няма. И за мен най-важното и най-ценното, което направи кмета, общинска администрация и народните представители в тази изминала една година, беше да създаде този добър и работещ екип, който е не работи с думите ще. Този екип казва да, ние ще направим това като крайен резултат и след няколко месеца виждате, че този крайен резултат го има. Така че благодаря за
това, което казахте, аз много се надявам и през следващата година и през следващите години този екип да се запази и това е моето послание като политическа личност към гражданите на Чирпан, да направим така, че да запазим този екип, защото той показва, че е работещ и резултатите от този екип вече се виждат и те ще бъдат все по-големи. Най-трудно е да се завърти колелото. Аз днес съм спокоен. Колелото в община Чирпан е завъртяло. От тук нататък трябва само да се надгражда. Благодаря.